Знаеш ли, че всъщност можеш да изкарваш пари от платформата TikTok, когато изпълняваш услуги на някой, който има нужда от тях? В това видео ще ти покажа къде да намериш такива работи и всъщност какво търсят хората. Да започваме! Здравейте, от мен Станислав Славев, добре дошли в моя канал. Ако попадате тук за първи път, имайте предвид, че всъщност си говорим за темата фрилансърство, как да правиш пари онлайн и разбиваме в детайли практически неща, които ще са ти полезни, за да го правиш. Самостойност без глупости. Връщаме се на темата с TikTok. Какво всъщност можем да извършваме, за да печелим пари в тази платформа, къде да го правим и по какъв начин да намерим работите. Като човек, който се занимава професионално в това да наема и да работи с хора в платформи като Upwork, ми е все по-интересно да виждам работи, свързани с платформи като TikTok и всъщност монетизацията в една такава платформа. Така че сега ще ти покажа какви са начините, които ти без начални умения можеш да изкарваш пари от тази платформа. В момента се намираме на моя десктоп и аз се запътвам към уебсайта upwork.com. Това е сайтът, от който всъщност търсим работи, имаме профил, от където да изпълняваме работи и съответно да ни наемат за това, което можем да извършим за хората. Ако чуваш за първи път за платформата Upwork, разгледай другите видеа в канала ми, защото ще ти е полезно, за да разбереш повече и съответно технически и практически неща, които ти мога да предприемеш, за да влезеш в играта. Сега ще ти покажа 4 примерни работи, за които не се изисква предварително умение ти да извършваш, а е достатъчно познанието ти за платформата TikTok. Започваме с първата обява, която е TikTok Content Creator. Какво се изисква тази обява? Looking for a TikTok enthusiast to help create some fun videos, unboxing, reviews and so on. For our t-shirt company. Значи, какво разбираме от тук? Клиентът е собственик или има бранд, него бранд на тениски. Тоест те продават тениски, апарел и това, което се нуждаят е някой в TikTok, който да прави unboxing видеа, които да разглеждат продуктите, ревюта на самите продукти, в случая тениски и така нататък, за които ще им е полезно за подпомагането на техния бранд в платформата. Та, това може реално да го направи договоре всеки. Нали? Аз нося в момента тениска, ако беше тяхната бранд тениска конкретна и направи едно видео със себе си, работата е свършена. Реално клиента не е посочил цена, за която е готов да плати, но понеже моят профил е платен, можем да видим какво от текущите 10 до 15 предложения се пускат в ценовия диапазон. Имаме от начална сума $3 на час до $50 на час, т.е. това са суми на всичките тези хора, други хора, които са пуснали предложения за тази работа и това е което клиента вижда. Okay? Средната сума е договор $23 на час. Това е даже доста за подобна работа, преди че всеки може да я извърши. Така че можем да вземем някаква представа, че това е една сравнително добре заплатена работа за начално ниво. За начално ниво говорим тук. Минаваме към следващата обява. TikTok Real Inspiration Research. Това всъщност е нещо малко по-различно. Compile spreadsheet of inspiration from TikTok Reels for an Instagram account. Тук идеята е малко по-различна. Всъщност клиента не изисква от вас вие да правите нещо в техният профил, в техния TikTok account, а това, което иска е да направите research, да направите преглед на други TikTok акаунти и са, нали, конкретно съдържание в TikTok, за да им помогнете на техния Instagram акаунт. Явно те това целят и искат да видят, може би, какви са трендовете, какви неща вървят в определена индустрия и биха искали от вас да им предоставите тази информация. Както виждате, това е entry level job, реално всеки договор може да извърши, но ако вие сте бързи, ако пък познавате трендовете, защото това, с това качество може да изпъкнете пред клиента, когато кажете, хей, аз познавам трендовете в тази индустрия, или пък съответно бързо може да ги научите. Преминаваме към следващата обява, която е TikTok Instagram Video Editors на Video Editor на Reels. Да видим какво се изисква тук. Ние търсим някой, който да създава Reels за TikTok и Instagram, в случая Instagram. Имаме YouTube канал с постоянно съдържание и искаме да започнем да използваме TikTok също така. Затова ни трябва някой, който може да едитва видеята ни от TikTok и Instagram за, нали, TikTok и Instagram Reels. Тоест, те имат вече съдържанието, вие не трябва да изграждате съдържание, а трябва да монтирате такова съдържание. Тоест, те ще имат съдържание в техния YouTube канал, вие ще трябва да вземете видеа там, да ги монтирате в формат, който е за TikTok and Instagram Reels, което е всъщност тази резолюция и най-вероятно ще се изисква от вас да го публикувате, но това може да се разберете също с клиента.
Другото, което казват, е интересно, че ако това нещо е направено както трябва, всъщност се търсят някой за дългосрочна такава работа. Разбира се, пак отново работата е сравнително ниска като изискване на умение, но това не трябва да ни преценява предвид, че търсим точно такива работи. Клиента изглежда доста добре и всъщност такъв, за който вие може да разчитате, за да пуснете обява за него. Следната работа, която съм ви подготвил за днес, всъщност изисква малко повече от начално умение, но искам да ви покажа всъщност къде би завел това вие да стартирате и да намерите, нали, по-съществена работа, която изисква малко повече отговорност и малко повече умения. Но дори уменията, които изискват в тази обява, не са изключително много и вие може да ги придобиете сравнително бързо. И вече от тук нататък е важно вие да разберете как да се направите профил в платформата, как да стартирате вътре правилния начин и, разбира се, по какъв начин да достигате до клиентите и по какъв начин да се обръщате към тях. Всичко това има в моя канал като информация и много ще се радвам, ако ти я провериш и ти е интересна, защото, вярвай ми, това, което правя като съдържание, е базирано изцяло на даване на стойност, а не някакви други глупости, където мога да срещнеш доста често в интернет. Нека видим в тази обява какво изискват хората от нас и след това ще ви покажа как да намирате тези обяви в платформата Upwork. Търсим някой, който е опитен в social media маркетинг за продължителен проект. Тя трябва някой креатив, който има опит в създаването на TikTok видеа. Ето техните изисквания. Трябва да е активен потребител и създател на съдържание в платформата и който разбира какво всъщност означава да създавате видео. Да го превръщате в интересно такова. Знаете, имате понятие за последните, нали, TikTok трендове, за това, което е модерно и ви допада да създавате и да експериментирате с приложението по интересен начин. И ето те са дали пример за Hashtag Challenge, което, ако вие сте познател на платформата, ще знаете за какво се говори. И също последното нещо, което имат като изискване, е да може да пускате TikTok реклами. Сега, това е една идея реално малко по-сложно от това просто да имаме нашия TikTok, но като умение е нещо, което бързо мога да научите. Мога да ви кажа от личен опит, че всъщност правенето на TikTok реклами е много, много и в пъти по-лесно от примерно правенето на Facebook реклами. Така че ако някой път сте се замисляли или сте виждали, проучвали съдържание как се правят Facebook реклами, много от концепциите, даже основните концепции на това, се транслират и се превеждат също и в TikTok рекламите. Следващото нещо, всъщност, което трябва да направите, е да видите вече няколко видеа технически как изглеждат нещата в платформата, в техния бизнес център и за да видите всъщност как да пуснете една реклама, за какво е нужно да го направите по правилния начин, но реално не е грандиозно трудно умение за научаване или пък разбиране. Трябва просто да отделите малко време, има предостатъчно съдържание за това. Така, задали са няколко допълнителни въпроса, като първият от тях всъщност е какви предишни проекти сте имали, които са най-близки до този. И в случая, както ви казах, това е работа, в която се търсят, нали, някой вече, който е повече с опит, но същевременно вие изпълнявайки някакви такива обяви или такива работи, или като цяло влизайки в индустрията, вие този опит ще го придобиете бързо. Така че е хубаво, нали, да знаете какво реално може да направите вече след като имате опит, а не само когато нямате опит, ако сте сериозни в това отношение. Следващия въпрос, всъщност, който имате, кои от изискванията, които те са казали, са ви най-силни. И сега тук е място, в което вие може да изпъкнете пред такъв клиент и да кажете: хей, аз примерно много следя всички hashtag challenges и съм правил много съдържание за това, дори и за други хора, много съм ясни трендовете, сега уча TikTok ads, но знам, че се подобря. И, нали, човек като го чуе това всъщност и си казва, нали, окей, мисля, че този човек изглежда окей, за да пробвам и да продължим с него. В случая аз отговарям на изискванията, клиента изглежда доста добре, доста добри ревюта има, така че ето това е една интересна, малко по-изискваща умения работа, но същевременно не много, а съвсем малко. Сега ще ви покажа всъщност как да търсим тези TikTok реклами и по много специфичен начин да ги намираме точно тях в цялата платформа. Преди това искам да ти споделя, че имам едно видео, което съм направил за хора като теб, които нямат Upwork аккаунт. И бих те приветствал да го видиш, защото там стъпка по стъпка ти обяснявам какво трябва да направиш и нагледно го правим с теб. Реално самото търсене не е толкова трудно. Разбира се, влизаме в търсачката на работи, която е в фронталната ни страница в Upwork, когато вече имаме наш профил, и в търсачката можем да напишем TikTok. Okay. И сега виждаме работи, които съдържат думата TikTok.
До тук е много лесно, просто написах TikTok и това е. Но ще ви кажа един съвет, който да подобрите търсачката си и следователно резултатите, които ви излизат. Понеже тук съм написал TikTok с празно място, а пък има вариации, които са без празно място, има вариации, които са с тире, примерно, ще ви покажа по какъв начин да фаните всички тези вариации и да изкарате търсачката, която комбинира всички тях взети заедно. За целта ще използваме Advanced Search търсачката в Upwork. Тук искам да вметна нещо много бързо. В моя канал мога да намериш видеото как да търсиш като професионалист работи в Upwork, в което 30 минути ти обяснявам как практически насочено си да търсиш работи като професионалист в Upwork, така че да не губиш време и да намираш точните конкретни работи за теб. Продължаваме напред. Какво правим тук? В втората глава Any of these keywords пишем следното нещо. TikTok заедно, запетайка TikTok. С тире и едно, което е с... Ако имате друга вариация на TikTok, която да вкарате, може да го направите като добавите запетайка, празно място и следващата дума. Та работите скочиха от 1800 на 2500, само защото добавихме другите вариации на наименованието TikTok. Сега, какво гледаме тук? Всъщност най-различни работи, които вие може да извършите, които са насочени към платформата TikTok или като цяло маркетинг, които нали, обхващат някакво обслужване с TikTok платформата. В това видео ти показах няколко работи, които ти мога да стартираш без умение. Показах ти една работа, която трябва малко умение и опит, която вече ще настъпиш на второ ниво, но имай предвид, че има още повече работи в тази платформа, свързани с TikTok, а и извън това, които чакат хора като теб, които имат желанието, времето да се научат да правят нещо добро и съответно да го обръщат като стойност на пазара. Това са част от примерните работи, които вие може да извършвате в платформата Upwork с фокус в TikTok, а има още хиляди такива, които чакат хора като вас, които имат желанието и умението да ги извършват. Ако ти си сериозен за това нещо, да станеш фрилансър, да работиш на свободна практика и да изкарваш парите си от вас или където всъщност искаш да работиш, последвай канала ми и ще разбереш много, много практическа информация как това нещо да го правиш. Благодаря, че изгледа видеото ми, сега ще те помоля да го харесаш, защото най-вероятно е така и ще те помоля също така да го споделиш на някой, който може да му е интересно. Имай предвид, че в този канал си говорим за фриланс на практика и също как да започнеш, как да бъдеш добър фрилансър. Всичко необходимо, което ти е нужно за там, с фокус в Upwork, най-голямата фриланс платформа в света. Така че разгледай другите видеа там и ми кажи дали ти допадат. Ако имаш въпроси, долу в коментарите и аз ще им отговоря. Чао за сега от мен, Станислав Славев.